Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Диан Докторов повдига една интересна тема за представянето на Red Bull в Сингапур, тъй като това трасе наистина е място, на което лидерите в конкретни сезони изобщо не се представят добре. И Мерцедес, и Браун Гранд При. И в крайна сметка по-скоро се търси коментар по темата дали това е така и дали от Сингапур на сетне за Red Bull ще бъде по-трудно, защото имаше и много такива коментари, свързани с факта, че именно в Сингапур бе въведена в така редовен начин на проверка и на изисквания към автомобилите във Формула 1-ната техническа директива за огъването на елементите на крилата, но в крайна сметка след Сингапур, пък в Япония видяхме отново една тотална доминация на Red Bull и мисля, че в голяма степен поне тази част от въпроса вече е изяснена. Тоест, наистина характеристиките на трасето в Сингапур, тези булеварди, по които се преминава, с неравностите по тях, с спецификата на асфалта, тъй като част от трасето бе преасфалтирано, направи така, че Red Bull просто не се справиха с настройките. Истината е тази, че те не намериха верния път да накарат колата да работи добре. Може би заради факта, че тя трябваше да е позиционирана малко по-високо над асфалта и това влияеше много негативно върху аеродинамиката, оттам не можаха да настроят и механиката, но не се получиха нещата за тях. Но наистина, от гледна точка на тяхната доминация и превъзходство, мисля, че следващите състезания до края на сезона ще покажат дали те остават толкова по-напред от останалите или просто крачките, които особено Макларен, особено Ферари в последните две състезания, четири състезания дори правят едно наистина по-силно представяне. При Мерцедес дистанцията сякаш остава същата. Те също повече се лутат в намирането на настройките, но имат скорост. Това е много любопитна тема, но факт е наистина, че трасето в Сингапур е особено, но отговора на Red Bull, на това, което наистина много се коментираше след надпреварата в Сингапур за тежки удар, който са понесли с техническата директива, беше много категоричен. А аз си мисля, че особено на следващите няколко трасета, Мексико, Катар, Щатите, ще видим действително съотношението на силите почти такова, каквото беше, защото те просто трябва да намират верния начин да накарат колата да работи, а и подобряват, защото и при тях има развитие, не е само Ферари или само Мерцедес, които правят значителни промени. Сега от тук насетне, разбира се, факт е, че напрежението също ще намалее върху тях, те ще са и малко по-свободни, може би тук и там няма и да натискат на 100%, за да запазят техниката до края на сезона. И това може да направи състезанията много-много интересни, но така бих коментирал темата, че действително Сингапур е много специфично място за провеждане на състезания от Формула 1 и резултатите от това състезание често пъти не дават така общата картина за разпределението на силите в отделен шампионат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.